Здравейте и добре дошли в следващият channel апдейт, който правим в канала. И честно да ви кажа, това не се е случвало доста време насам. Може би има година, че може да са дори и две. Сега ще поговорим за някои интересни неща, като започнем първо с най-важните, разбира се. И още от самото начало искам да спомена, че може би повечето от вас са забелязали, че има доста чести стримове вече, като те в момента се провеждат в две платформи. Именно едната платформа е тук, Божев Гейминг в YouTube, и другото, разбира се, е нашият TikTok профил, който също е Гбожев, както и виждате на вашите екрани. Ако сега разбирате, че има стримове, добре сте дошли в една от двете платформи. Само ще дам така една много малка подсказка. Тук качеството е в пъти по-добро. Както на картината, така и на звука. Има голямо разнообразие. Играем игри от сорта на God of War, Tomb Raider поредицата цялата я минахме, играем Red Dead Redemption, играем Hogwarts Legacy, има игри от сорта на Spider-Man, Batman, Star Wars поредицата и още какво ли не. Тъй че със сигурност има за всеки го по нещо. Една супер приятелска атмосфера, супер готини хора и сме си изградили едно така, както се казва, голямо семейство. Тъй че заповядайте и добре сте дошли. Другото нещо, което искам да кажа е, че имам и още един канал. Много от хората, които са зрители тук, всъщност не знаят за това. Както виждате, този канал се казва Божев Гейминг, другият се казва само Божев. Там има видеа от сорта на топ класации, интересни факти и преди броени дни започнахме и с новата поредица, която е с страшни истории. А без две думи, много готино е всичко и със сигурност има както много развлекателни, така и много поучителни видеа и всъщност със сигурност има какво да научи човек. Отидете, абонирайте се, разгледайте, дайте вашата положителна оценка и разбира се, ударете едно рамо за алгоритъма с един коментар. Всичко това е важно. Предстоят много готини неща и много готини формати. Не на последно място, с две изречения, разбира се, може да ме последвате и в моят Instagram профил, където може да научите повече за мен самия и общо взето за моето ежедневие. Сега давайте да почваме да видим какво ще си говорим в този channel апдейт. Първото нещо, което искам да подхвана като тема, това е, че всъщност тук в последно време, може би последният месец и половина, имам някакви страхотни проблеми с машината. В момента всичко работи, както виждате и самите вие. Беше някаква страхотна драма. На два пъти едвам спасих самата машина буквално. То са някакви страхотни драми с крашове на видеодрайвери. Както работи, всичко се изключва. Просто едни страхотни ядове. Всъщност последния път се наложи абсолютно пълно почти разглабяне. Това се случва в един и половина вечерта. И първото нещо, което ми минава през главата е нещата, които имам на хард дисковете и SSD-тата. Защото знаете, че при един по-сериозен краш може да се разнесе навсякъде, съответно да тресне абсолютно всичко, което мен честно казано не ме устройва, поради факта, че имам страшно много неща, които са към професионалният ми план, имам доста проекти, които се съхраняват, както и за каналите, за стрима и какво ли още не, което само по себе си няма как да го възстановя след това. Та бяха едни драми, беше едно чудо, съответно отново се получи забавяне на Warcraft поредици, на каквито щеш поредици, изчезнах от стриминга за някакво време, хора пак ми пишат какво става, какво не става. Честно казано, обясняваш на един, двама, трима, ама то ти идва до тук да повтаряш едно и също. Съответно, ето, ако сте се чудили за какво става въпрос, това е причината. За щастие да чукам на дърво, то главата ми е, но и чукна така. За сега всичко си е наред. Надявам се, силно се надявам и за напред да си продължаваме така. Забелязвате, има значителни промени, както по самата обстановка, така мисля, че се забелязва и с просто око, че качеството е на съвсем друго ниво, както на картина, така и на звук. Знаете, че тук винаги се стремим към това да извлечем максимума от нещата, с които се разполага. Имам някакви идеи, които ми се въртят в главата за след време за някакъв тип подкаст, който може да бъде както очи в очи, така може да бъде и под онлайн формат, но това е само като идея. Обсъждали сме го на стримовете, който е бил знае. Как точно ще се случат нещата, не знам. Има доста неща, които ми се въртят в главата, доста интересни идеи и някои от тях като цяло ще бъдат и иновативни за България, но към момента по-скоро това ще го запазя като тайна. Но тук може да се включите сега вие и да кажете в коментарите всъщност, искате ли да се включат видеа тук в канала, в Божев Гейминг,
стриминг, искате ли да се включат видеа от сорта на ето така както сме в момента на Talking Head, като примерно да се обсъждат някакви неща, да се говори на свободна тема, примерно да обръщаме някакви такива по-интересни дискусии спрямо какво сте писали вие в коментарите и прочие, както и да има някакъв тип влогова част. Разбира се, в това число влизат и примерно how-to видеа, да ви показвам някакви неща как се правят. Знаете, преди имах такива видеа как се прави примерно YouTube канал, как се използва Nvidia Broadcast Studio и прочее. Смятам, че мога да предоставя доста ценна информация и то напълно безплатно, тъй че може да кажете в коментарите. И не на последно място, между другото, ми се върти една много така странна идея в последно време. Знаете сега по принцип, че стримовете са от понеделник до четвъртък или от понеделник до петък, според зависи, някой път са и 7 дни в седмицата, някой път са и по 3 дни в седмицата, или няма значение, но по принцип са от понеделник до четвъртък най-често. Та ми се върти в главата, в момента стриминга е от 7:30 до към 9:30-10. Дали няма да е интересно да се направи примерно 2 стрима в деня? Като идеята ми тук е да разширим колкото можем повече самата зрителска база. Какво имам предвид? Много хора гледат World of Warcraft поредицата. Това е факт. И всичко свързано, което има в канала с World of Warcraft. Обаче, от друга гледна точка, самата ми аудитория, която е основната на стримовете, предпочита стори игри. Съответно, вечерно време на стримовете не върви да се играят примерно CS, не върви да се играе Warcraft, не върви да се играе примерно нищо от този сорт, различно от стори игри. AAA стори игри. Дали няма да бъде удачно сутрин да има, да кажем, 2-3 часа стрим на Warcraft, специфично само Warcraft, да кажем от 8:30-9 сутринта до към 10:30-11. След което, нали, аз си върша другите неща, каквото имам да върша, и вечерта от 7:30 до към 9:30-10 си играем каквото си играем по принцип. Върти ми се някаква такава идея, но честно казано се нуждае от вашето мнение, затова пишете долу в коментарите какво мислите и дали бихте гледали, разбира се. Като по този начин ще има доста повече Warcraft съдържание в канала, както и ще има доста повече епизоди, защото всъщност, когато играем на стрима, ние на практика, кажи речи, ще правим епизодите на живо. След това самият запис мога да си го обърна, да кажем, в 1 или 2 епизода. Според зависи колко е дълго. Пак казвам, от 8:30-9 сутринта до към 10:30-11 само World of Warcraft съдържание и вечер да си играем там каквото си играем с конзолата. Лично за мен това е може би най-доброто решение, но все пак долу в коментарите те са за това. Изкажете вие какво мислите като мнение. Друго нещо, което мога да споделя също, въртят ми се в главата и някакъв вид тек видеа, дали ревюта, дали да разглеждаме някакви продукти или нещо. Мисля, че ще бъде също доста интересно. Имам доста какво да кажа за доста неща. Малко така се получи повторение, но разбрахте каква е идеята. Може да направя сетъп тур съвсем скоро. Има почти всичко е променено по сетъпа и още ред такива неща. Ако имате някакви идеи и някакви свежи така виждания за нещата, пак казвам свободно, може да си предложите долу в коментарите. Чита всеки един коментар, старая се да отговарям на всеки един коментар, разбира се, ако самият коментар има какво да му се отговори и е стойностен. Сега, примерно, на какво става бе, не отговаряме. И за да не става прекалено много така набито с информация, смятам до тук да приключим, като основните въпроси за видеото са: искате ли да има Talking Head видеа? Бихте ли гледали влогова част? Какво ще кажете за стрима сутринта World of Warcraft съдържание, вечер да си бъде както си е? И разбира се, не на последно място, да отидете и да последвате както TikTok профила, така и другият ми канал, който е с топ класации, интересни факти и разбира се, страшни истории. Това помага изключително много както на мен, така и на развитието на канала и на вас ви струва точно 0 стотинки. Не забравяйте да ме последвате и в Instagram и се виждаме много скоро. Чак ми е много странно такова. От много време не съм сядал очи в очи с обектива, но със сигурност ще го правя много по-често за напред. Благодаря за отделеното време на всички. За мен беше удоволствие отново и се виждаме много скоро. Айде машини! До следващото!